Господи, благодаря Ти за сълзите, онези, които идват нощем, без обяснение, без публика, само аз и Ти. Сълзите, които не крещят, а шепнат, които не се оплакват, а се освобождават, които казват: тук съм, жив съм, обичам. Благодаря Ти, че не ги отхвърляш, че ги събираш, че всяка сълза, която е капала в тъмното, е била капчица молитва, докоснала Твоето сърце. Никога не съм бил по-близо до Теб, отколкото когато съм плакал истински. Не защото съм слаб, а защото съм бил истински. И Ти си обичал точно в този миг. Благодаря Ти, Господи, че не се срамуваш от моите сълзи, че в тях си ме прегръщал и си ги превръщал в изцеление. Благодаря Ти, амин.